Здравейте, YouTube! Аз съм XXX Zelt. Тук при мен е знак BG. Знакът BG. Здравейте. Така, нека да започваме. Опа! Знак ти колко клипа имаше? 4, нали? Yes. Сега и аз като направя 4, ще сме равно. Даже на Майнкрафт като снимам и ми пише отстрани на клипа HD. На мен ми пише и на Sublao HD. Защото с бандикам. И без бандикама ми пише. Аз ще правя оцеляването на Майнкрафт. Как ти бия завод? Още 2. И той почна да грифа, то аз ще го бамна после. Бамвай го. Защо спра сервера и грифа? Ако ти беше главният админ, хо-хо. Той аз съм като главен, аз ще го бамна, аз ще мога да направя всичко. YouTube, искам да ви кажа да се абонирате към нас с знака. Още един кръг. Че да ви кажа, YouTube е доста готино, по-готино от VBOX. Ма па във VBOX повече неща се качват. За Майнкрафт и за такива неща, доста неща се качват. В YouTube, в VBOX, де. Ма в YouTube също е много яко. И честно да ви кажа, е чудесно. Ама па във VBOX, Ужас. да, иска най-много 200 мегабайта. А тук иска 15 минути. Да, това е позор. Ама тук па не е позор, защото е за минути. Мегабайти ни им пука на YouTube. Да беше така двете заедно, да беше за минутите във VBOX, щях да се застоя във VBOX. Тия как не мога да ги улуча? И сега повече го забързва и влаковете някак си отиват, накланят се на една страна. Ето гледайте, всичко се накланя на една страна. И аз съм се ударил. YouTube. И ето аз се утрям. YouTube, това беше всичко от мен и до следващия път.